Уф, най-сетне, приятели! Не знам, не знам какво става, обаче дойде ли сряда, седнали на компа и винаги има нещо, което не е както трябва. Благодаря ви, че ме изчакахте. Радвам се, че сме заедно отново за пореден път. Добър вечер в нашия мист, в който тази вечер ще си поиграем както трябва. Ще се позабавляваме, ще изкараме вечерта. Много, много хубаво, сигурен съм в това. Сега веднага се конектвам към вас в Twitch-а. Днес отново ще имаме топла връзка, защото освен, че ще играем хубави игри, ще раздаваме и много готини награди. Въобще, всичко ще е перфектно. Така. Да! Би трябвало вече да сме в ефир, всичко е наред. Заглавието на играта само говори за себе си. Днес ще играем Gabriel Knight, Sins of the Fathers. Но преди това поглед в любимия ни чат. И за много години най-напред искам да ви кажа и така да ви пожелая от сърце силна, хубава, балансирана енергия през тази година, която да ви помогне да реализирате мечтите си, потенциалите си, да бъдете здрави, щастливи, да имате най-хубавите хора около себе си, тези, които най-много биха могли да ви, така, да ви бъдат полезни в този етап от живота ви. Въобще всичко най-хубаво. Нахален е, стреснат, Любака е тук, здравейте, за много години. Шинона е тук също. Слава Алексиев, Нахален. За съжаление не мога да ровя повече по Twitch-а в момента. Не се вижда пълното име на играта, няма значение. Така, кой друг е тук? Лузаниус 89, Кайко, Мишо 98, Ювентус, Велкос, Слава Алексиев, Ивъл, чето е тук, разбира се, прекрасната кралица на нашия екип, Ресенган, за много години на Аники, благодаря, дано да са повече хубавите моменти през тази година. Предстои ни страхотна вечер, както вече казах. Много ми е така трудно първите 3-4 минутки в стрима, защото трябва да овладея цялата тази енергия, изведнъж да привключа от една вселена в друга. Но това е страхотно, когато човек има възможност за избор, възможност за изява, за така реализиране на това, което най-много обича да прави. Така че аз съм щастлив с това, че Next TV продължава и през тази година. И отново за пореден път бих искал много да благодаря на всички, които помагат, които гледат, които подкрепят проекта през целия му път. Няма да отваря много вратата на кухнята, само ще кажа така основни неща, които си говорихме и в последния стрим за изминалата година. На тази година се надявам основата, която заедно с вас построихме, да започне да дава наистина добри плодове, да помага много за развитието на гейминга. Така че в това отношение се надявам Next TV наистина да продължи да бъде и да се развива като медия, като общество, като комюнити, което да радва хората. Така както Next TV, така и страничните ни проекти, Gaming Nights, проекта за турне и куп други неща. Съвсем скоро може да очаквате големи промени в нашия Twitch канал. Хубави, надявам се и вярвам отново за ваша подкрепа. Бързам да благодаря на всички, които изпратиха кодове за игри, които не им трябват. Вие може да изпращате кодове на info@nexttv.bg, а ние започнахме да изграждаме база данни с подаръци. Това, което вие споделяте с нас, ние пък ще го така даваме под формата на награди в стримовете. И тази вечер ще направим експеримент. Един от вас ще получи игра по желание от нашата база данни. Ще му я предоставим на драго сърце. Кой още е тук? Манов, разбира се, който подготвя енциклопедията на квестовете. Тази седмица ще представим Black Mirror 2, за радост на много фенове на играта. Мисля, че 2016 ще бъде наистина интересно от към заглавия в жанра.
Даже този петък ще отделим едни специални 10 минутки, в които ще покажем кои са най-очакваните адвенчър заглавия, наред с големите игри на 2016 и куп други интересни неща. Така че обещаваме ви рефреш на нашия Twitch, интересни предавания, интересна програма. Това ще разберете съвсем скоро. Здрасти, Венци! Здрасти на Equalizer за много години на всички. Дано и X-Sync да излезе. Да, ще излезе със сигурност някъде. Мисля, че края на май или началото на юни беше, не мога да сетя. Най-вероятно някъде около E3. Преди това ще се зарадваме, разбира се, с Hyperia 3, Abduction, която не помня кога излиза. Abduction мисля, че беше края на април. Мишо 85, това си е моята шапка, обичам да си я нося с или без повод, така че тя е толкова стара, че понякога забравям от колко години имам. Отерата на MM, отерата на Interactive. Slither, хорър вечер, готов съм, няма да разкрием първото заглавие, което ще играя в Нощта на ужасите. Най-малкото, защото не знаем точно в кой ден ще бъде Нощта на ужасите, но както и дали това ще бъде ежеседмичен проект, ако има успех, ще бъде ежеседмичен стрим, ежеседмично предаване, ако не ще го правим веднъж месечно, как да няма успех? Ще има успех, разбира се, всичко с което се захванем ще има успех, сигурен съм, защото го правим от сърце. Така, очакваме още минутка време, за да се посъберем и да зададем тона на вечерта. Тона на вечерта – свещи. Имате ли си свещи в къщи? Ако нямате, ви съветвам да си вземете от тези хубави чайни свещи, които да си палите от време на време. Ако това ви струва ексцентрична идея, пробвайте да запалите няколко свещички. В компанията, даже и на няколко клечки. Аз между другото тук си паля, освен клечки, паля въгленчета с тамян. Не защото съм набожен, знаете, че аз съм така свободен от всякакви религии, освен религията на сърцето, на духа, на вселената, но тамяна има така много лечебни свойства и много, много предразполага и отпуска. Съвсем не го асоциирам с църквите, защото аз на църкви много не ходя така или иначе, но е хубаво да се обградите от свещи и ухания. Наистина променя средата, особено когато играем игри като Myst и Gabriel Knight, която започваме сега. Радвам се, че имате свещи. Кой друг има свещички? Роро, ако можеш да играеш The Room. Да, имам я тук The Room. Със сигурност бихме могли да експериментираме. Дори днеска можем да направим един дарум в последните 30 минутки. Ако искате обаче, ако искате, вие движите нещата, вие сте важните. Шинона не знае как мирише тамяна. Шинона, ще ти донеса няколко зранца. Тамяна се екстрактва от дърво. Това е смола, реално, и се такива, те са едни, далече от мен сега няма да ставам, но после ще ви покажа едни такива като камъчета, които се поставят върху въглен на таблетки обикновено, палиш таблетката и тя започва да се нагорещява, слагаш отгоре тамянчето и то започва да ухае навсякъде. Много, много яко. Стримвам през Alienware, през лаптопа на предаването, което е страхотно. Дан го каза да пребера свещите в буркан, също аз затова съм ги прибрал, защото, както вече съм ви разказал историята, тук преди може би 3-4 седмици, 3 минути преди един от стримовете, слагам тук слушалките, мишките на масата, бях запалил едни свещи и по едно време гледам зад лаптопа ми нещо е така, пуши. И гори, поглеждам отзад, гледам всичко, мишки, кабели, пламнали. Благодарение на Данго, че ме спаси, благодарение на него мишката ми е в страхотно състояние, с много добре оправя кабел, той беше целия изгорял. Благодаря ти, Данго, прекрасно момче си, и така. Добре, Меча Лапа е тук, добър вечер и на теб, и за много години. Започваме да се настройваме на вълна Gabriel Knight. Имаме да продължаваме приключението, което
тази вечер може да ни откара я в Германия, я в Южна Африка. Знаете, вудо, вудо убийствата остават все още неразгадани. Гебрио се забърка в една така история с вудо привкус, но съм малко ще ви разкажа повече веднага след като играта стартира, а тя стартира след броени секунди. Така че тази вечер ще раздаваме наградки, пожелания, игри, пожелания от нашата безценна колекция, която всъщност е създадена от вас. Ако имате игри, които не играете или не ви трябват и така нататък, може да споделяте всякакви сидики и така нататък с нас на info@nexttv.bg. Казах ли ви колко много пъти вече гледах Star Wars и ще продължа да го гледам? Е, не чак толкова пъти, три пъти може би, но това е просто уникален филм. Уникален, уникален филм. Ако все още някой не е гледал Star Wars, нека просто да си дигне ръката. За мен това ще е направо събитие. Ето ни вече в играта. След малко започваме. Не New Game! Не New Game, бе, приятелю. New Year, но не New Game! Излизаме веднага от менюто. Къде е списъка? Еми, списъка ще го дадем на този, който тази вечер спечели награда. Така че... и аз го нямам в момента под ръка, но Норчето каза, че списъка е много, много интересен, много готин. Норчето може да издаде тайни горе-долу какви игри има в момента в нашата колекция. Мечел Апа не е гледал Star Wars, Даниел Иванов не е гледал Star Wars, Кайко не е гледал Star Wars. Да знаете, че в този стрим ще има спойлери за Star Wars. Каква награда, каза Цеко? Награда, игра. Така. Секунда, приятели, защото без да искам пуснах нова игра. Ето това е грачето, в което се развива действието. Това е Грейс Накамура, асистентката на главния герой Гебрио Найт, която отваря рано сутринта книжарничката на собственост на Гебрио Найт. Книжарница за антични книги, ценни. Добре, няма ли да е по-лесно просто да я спра и да я пусна отново, защото прекалено много кът сцени има. А ако наистина сте фенове, да поиграем после малко The Room, с удоволствие ще поразцъкаме малко пъзълчета. My brother, Hunter Face е тук, разбира се. И така, сега лоудваме игричката, само една глътка вода. Да. Последно, мисля, че оставихме играта тук пред имението на ГД. Я да видим дали е така, да чукнем на вратата. ГД е една много така мистериозна и много красива мацка, по която Гебрио е хлътнал. Той всъщност много-много си пада по... много си пада по жени, разбира се, и така има афинитет към жените, непрекъснато така се опитва да сваля познати и непознати. Я да видим, тук има една роза от като активност в градината, но не ни дава да я вземем. Така. Всъщност направи грешка, като че ли първо трябваше да погледнем какво има в дневника и какво имаме в инвентара, но си спомням, че трябваше да се върнем в университета на Тюлен, където професор Хетрич, ние му бяхме оставили едни символи за разкодиране. То е невъзможно, това не може да е... Ние сме говорили с него за всичките тези неща. Я да видим какво имаме. Nostradamus The Last Prophecy препоръчва Шинона. Да, абсолютно. Много странно. Аз имам чувство, че... имам чувство, че... Да, това трябва да е сейфа.
Сега ще пробваме да му дадем символите, които се наричат ВВ. Можеш ли ми кажеш нещо за тези символи? Все още работя по тях, господин Найт. Когато свършиш, ще ви се обадя. Значи всичко наред с сейфа на играта. Ние сме му дали тези символи. Нека да ви ги покажа, за да си спомниме. За да си припомните и вие. Тук в града се случват ритуални убийства с водооттенък, въпреки че полицията и някои други хора смятат, че тук няма замесено истинско водо. На 7 от местопрестъпленията са открити части от тази, как да го нарека, от това ВВ, този символ, който ние успяхме да сглобим. Знаете, миналия път влязахме в полицейски офис, там трябваше да забалмосаме едната мацка, да вземем файла с досиета на убийствата и да го копираме, тъй като не ни даваха да го изнесем от местопрестъплението. Нека да видим сега. Нека да видим сега диалозите. Здрасти, Mastermind, благодаря за хубавите пожелания. Какво знаеш за водоубийствата? Четах за тях във вестниците и признавам, че са доста интересни, но според вестниците водоаспектът е фалшифициран и аз също не съм убеден в това. Знаете, в Америка, особено в Холивуд, всичко е преувеличено. Има толкова хора, които практикуват водо и нямам идея, и които нямат идея с какво изобщо се занимават. Какво може да ми кажеш за празника на Свети Джон? Той е на 23 юни, празника на Сейнт Джон де Баптист, но това е свещен ден от много години насам. Още древните са благославяли, са почитали на този ден духовете. Така. Знаеш ли нещо за животинските маски? Както казах в лекцията ми, предполагам, че си я слушал, тези тотеми се използват много в африканските вуду религии. Кажи ми повече за човешките жертвоприношения. Те са много редки и повечето вуду на практики не включват жертвоприношения всъщност. Но теоретично това е възможно. Например, наскоро превеждах един текст от хаитянското вудо и той казваше: «Мистрес Езоли, ела с нас. Ако жертвате петел, ние ще го приемем. Ако жертвате...» Да, тук говорят за това, че в част от ритуалите са използвани всъщност рогата на коза, които... Къде открихме? Не знам, може би някъде Или не сме взели част от рогата на коза? Имаше някъде такива в играта, но в момента не мога да си спомня. Тук имаме, как да кажа, дигизировка, за да се превърнем в свещеник. Символите са тук. Страницата от някакъв фонбук пейдж, да го видим, между другото. Така. Не можем да видим от тук, но... Аха, ето го. О, тук сме взели... Това къде го взехме изобщо, даже не помня. Невероятно. Я да видим какви номера има тук. Защо ли сме взели номера с буквата C? Agency, Canavo, Can, Canoa, Kazanox. Ах, Kazanox! Това ми звучи познато. Имаше нещо тук свързано с Kazanox. Ще проверим след малко, ще се върнем в книжарницата и ще се опитаме да ползваме телефона, разбира се. Професор Хетрич, който трябва да ни помогне с разшифроването на символите, ни каза да се върнем при него малко по-късно. Така, Гебриел Найт продължава. Връщаме се в нашия си квартал, French Quarter.
Кои са локациите на гробището? Ще отидем там след малко. Moonbeam Residence, това пък какво беше имението Moonbeam? Мисля, че там не ни пусна миналия път. Точно така. Тук пише, върнете се на 22 юни. Тогава ще е отворено. Нека да се върнем в книжарничката. Знаех си, че ще ти липсвам, затова се върнах. Така ли? Забравих, че те няма. Отиваме сега при телефон обаче. Да, Кашпировски, Gabriel Knight 3, уникална игра. Двойката, велика игра. Единицата също добра. Гледаме в момента ремастерираната версия. Но още е рано. Дето се вика, още не е започнала играта както трябва. Отиваме при телефона. Цеко е тук. Добър вечер, Цеко. Оф, Казанокс, може би те, това трябва да наберем. Един от четирите номера. 5-5-5-0-1-27. Откъде ми е познато това име? Ще ми подсетите ли, ако помните играта от миналия път? Ало, това с къщата на Казанокс ли? Да. Някой от вас случайно да е собственик на Dixieland Drugstore? Довиждане, отрязаха ни. Аха, ние търсим собственика на на магазина за вододжаджи, водо неща. Звъним на втория номер. Това са старовремските телефони, въпреки че по мое време това вече беше мега модерен телефон. Не сте виждали може би шайбите. Здравейте, Казанок се тук. Чудя се, дали може да ми помогнете. Да, кажете. Една жена в Dixieland Drugstore изпусна портмонето си днес. Каза, че се казва Дъксена. Не съм чувал за такъв магазин, съжалявам. Така, пробваме в такъв случай. Третия номер. Помните ли телефоните с шайба? Повечето от вас не са били родени по това време. Ало? Обаждам се от Dixieland Drugstore. Имаме поръчка за вас. Кастро, тихо! Кой се обажда? Приятел на собственика. Не знам за какво говорите. Добре, някаква дама се обади с кученце между другото. Пообажаме се и на последния възможен номер. Gabriel използва всякакви похвати. Казано, резиденция. Вие сте избран за клиент на месеца на от Dixie Drugstore. О, не, не става обаче. Я се обаяме пак на бабата обаче. Тя звучеше много съмнителна. Имаме поръчка за вас. Абе, това точно си беше тази мадам Казанокс. Ето я. 555-0128. Може би трябва да помолим Грейс по номера да успее да открие адреса и направо да отидем да я изненадаме. Got a minute, Gray? What's up? Do you have имаш ли съобщение за мен? Не, нямам в момента. Could you do some research for me? Sure, what? Не можем да и кажем и за това. Сега отваряме веднага дневника, разбира се. Професор, така. Да, пише, че има някаква вудо жрица, която живее близо до книжарицата, в която се намираме. Тя се казва
Magentia Moonbeam. И всъщност това имение, което видяхме на картата, Moonbeam, е точно на тази водожрица. Ето тук, но все още не можем да отидем там. Нека да отидем при парка, който е затворен до 21 юни. Добре, да отидем отново на гробището. Знаете, че тук има гробница, която стои заключена, и тук има една ключалка. Но вече в трети мисията не можем да намерим и следа от този ключ. Гробницата е на ГД, а това са предшествениците и семейната линия на мацката, пред чийто дом започна днес играта. ГД, за която ви говорих малко по-раничко. Очевидно и тук нямаме какво да правим. Да отидем и до полицейското управление. Дидо 1, 2, 3, 4. Айде изпрати една снимка с този PlayStation. Да ти се порадваме, приятелю. Честита награда. Коя игра играеш в момента? Пожелавам на всички от чата тази година да спечелят по един PlayStation от Next TV. Да отидем в офиса на Мозли да видим дали няма нещо ново по разследването на водоубийствата. Hey, hey, hey. Nice. Come on in. Дали имаме нови диалози? Can I ask you about some stuff? You're the writer. Това е наш приятел, знаете, следовател в полицията. Какъв е статуса на водоубийствата? А, да, няма нищо ново. Излизам от тук. Кайко казва да отида при секретарката и да я попитам. Да, тя също би могла да ми направи справка с адресите тук. Не можем обаче да... Не можем да говорим с нея за телефонните номера тук, мисля. Неделя, Ялта, кафенце, нещо... Yes. Да, следващата неделя ви чакаме в Ялта. Заповядайте. Имаме новина, между другото. Ще бъдем вече в основната зала на клуба, като влезете от хода. Унази голямата зала с хубавото осветление, с диджейския пулт. Така, не можем да говорим с секретарката относно страницата от телефония указател. Някой помни ли откъде взехме тази страница всъщност? Кашпировски. Така. Приятна вечер и на теб. Докато бабата ни се правеше на ударена, някакъв пес лаеше, а бележката имаше номер на ветеринарна клиника. Дали има връзка, направи впечатление на немската овчарка, може би от ветеринарнията да вземем адреса, но знаем ли къде е тя? Това е много добра идея, между другото. Веднага ще се върнем в книжарницата. Това куче не излая случайно при всички положения. I knew you'd miss me, so I came back. Really? Да играем ли днес после и и The Room, или да играем само Gabriel Knight, това ще кажете малко по-късно. Вие. Да се обадим на ветеринарната клиника. Не знам защо не го направих, при положение, че от самото начало това куче ми извади очите. Явно не съм загрял още тази вечер. Здравей, Мариела Тодорова! Мелиса е тук от клиниката.
Така, ето сега в нашия питаме за мадам Казанокс. Do you have a Madame Casino? И имате ли случайно мадам Казанокс като клиент? Да, познаваме. Тя не е тук сега обаче. Тя ми каза, че ще е при вас. Случайно да имате нейния адрес? Да, но не съм сигурна дали мога да ви го дам. Кой се обажа? Тя е моята леля. Тя спечели голяма награда. Или загрижен съм за Кастро. Ще кажем, че ни е леля. Тя е моя леля и аз загубих връзка с нея. Съжалявам. Но не мога да ви дам адреса. С Богом. Не с Богом, а довиждане. Я да се обадиме пак. Въпреки, че би било абсурдно принципно да звъннем отново и да кажем, че сме разтревожени за кучето. Мелиса, се обаждам. Много ми трябва адреса на мадам Казано. Не знам. Защо ви трябва? Загрижен съм за Кастро. Изпусна три уроци по танци. Кастро? Малкото и кученце? О, толкова е сладко. Предполагам, че щом знаете Кастро, няма проблем, нейния адрес е Дофни 345. Кирчон. Тото и Кай се казват кученцата. Предполагам, че след малко Тото ще дойде. Получихме и две точки, което означава, че най-вероятно вече можем да отидем на картата и да намерим дома на мадам Казанокс. Ето, тук. Трябва да разгледаме тук отвън. Погледнете обаче какви... това какво е, противопожарен някакъв хран или просто колчета. За да не паркират колите. Дензек! Здравей, идваш точно във време. Добър вечер. Yes. Да? Кой е? Айде сега. Какво да измислим тук? Че продаваме кученца? Не, че продаваме храна за кучета. Land Shark Magazine Subscription. Voodoo Article. С кученцата ще подхванем. Имам лакомства за кученцата. О, кучи, хубаво кученце. Кастро има всичко, което му трябва, нали така, Кастро? Бау. Благодаря, Кастро. Направо ще подхванем тогава за вудото. Айде пак, чук. Чук. Yes. Да, кой е? Та-та-та-та-та-да. Здравейте, правя една статия за Вудо и чух, че сте... Не съм добра католичка. Махайте се с вашите лоши влияния. Имам малко въпроси към вас. Махай се с твоите лоши очи. Та-та-та-та-та-да. Стига да е. Yes, who is it? Land Shark. You are not Bill Murray. Не сте Бил Мъри. Добре, да сега всичко ли трябва да пробваме или тя просто няма да... Моля, искам да говоря с вас, мадам Казанок. Аз не говоря с непознати. Сетих се! Ще се дигизираме като свещеник. Добре. Но това е нещо лично. Така че... О, много готин свещеник станахме. Я да видиме. О, направо супер. Черната риска, бяла якичка. Тия дънки малко не са ми. О, гласувайте какво да играе норчето, началното парти след броени часове тук. На форума, във форума има тема, така че вие изберете играта за тази вечер веднага в 11. Норчето подхваща щафетата с чайното парти. Много, много готино.
Кашпировски говори за Nvidia Shield конзолата и това ме кара да ви кажа, че този петък ще говорим за хай-тек изложението в Лас Вегас, CES мисля, че беше. Аз съм отец Маклафлин. Маклафлин ли казвате? О, може би сте нов в Енорията. Радвам се да се запознаем, отче. Заповядайте. Благодаря, дете мое. Моля, седнете. Благодаря. А сега, какво мога да направя за вас? Мога ли да ви знам няколко въпроса, дете мое? Разбира се. Айде, ще почнем малко отдалече. Какво може ми кажете за Нью Орлианс? Истинските Нью Орлианци идват от Франция, нали знаете? Ние сме ни от първоначалните заселници в Нью Орлианс, аз и моите предшественици. Така, добре, да поговорим за водоубийствата. Не много отдалече, но все пак. Какво знаете за водоубийствата? Водоубийства! Те не са нови за мен, отче. Случват се през цялото време. Твърде опасно е по улиците. Могат да ви отвлекат навсякъде, дори от тази стая. Но аз се скатавам, гледам много да не ме виждат навън. Какво може ми кажете за Вудо? Хората си мислят, че аз съм една глупава старица, но аз знам много неща, които те не знаят. Фамилията ми е била в Нью Орлианс от 1750 година. Знам всичко. Вудо хората са навсякъде в града, в магазините, навсякъде. Те кълнат, а повечето хора дори не забелязват това. Взимат коса от косъм от косата ти, докато си в пекарната. Но аз знам как да им се противопоставя, знам как да си изграждам защити, да познавам магията и мога да се противопоставя на заклинанията. Знаете ли какво означава Кабри Санкор? Разбира се. И вие не знаете ли, така ли? Нищо не знаете. Така. Знаете ли нещо за ВВ, тези символи? Не, отче. Не знам нищо за ВВ. Името Огън Бадагрис означава ли нещо за вас? Не, отче. Нищо. Какво може ви кажете за празника на Свети Джон? О, вечерта на нощта на Сент Джордж! Много обичах тази катедрала, Сент Джордж. Това е вечер на много странни неща. По-лошо, отколкото Хелоуин. Те се възползват от всичко. Кои те? А ти знаеш. Чували ли сте за Дамбала? Не. Знаете ли нещо за Мари Лаву? О, да! Много мога да кажа за нея, Вудо кралицата. Моята прабаба беше близка на Мари Лаву и знаеше истината за нея. Каква е истината? Нищо повече не мога да кажа. Не и на вас, отче. Ти все пак сте аутсайдер. Кажете ми повече за Вудото в Нью Орлианс. Истинско зло! Много е опасно дори да го дискутираме. Разкажете ми за себе си. Аз съм креолка. Семейството ми е в Нью Орлианс от над 200 години. Новите истинските Нью Орлианци са французи. Истинската кръв на Нью Орлианс е френска. Какво знаете за животинските маски?
Нищо не знам за тях. Какво знаете за змиите? Змии? Те са създания на злото. Знаете ли, че лошите хора могат да ви ги изпращат в сънищата? О, да! Затова и аз никога не спя. Благодаря. Ами да, Гебриел сънува вече няколко дни поред кошмари с една змия, с една жена с леопардово лице. Мисля, че това беше. Говорихме за всичко с нея. Кутия със скъпоценности. Старомодна. Както и масичка с чай. Ето това е чайчето на Нора. Наскоро полиран. Ако мадам иска да предложи чай, тя ще го налее. Така, какво друго има тук в тази уютна стая? Доста религиозна е мадам. Вие ли сте тук на младини? О, слава богу, не. Това е Мадоната. Всичко е избърсано от прах, полирано. Тук обаче има някакъв гардероб. Така, разбира се, не можем да го отворим в присъствието на на дамата. Роро не си приключил разговора. Защо? Говорихме по всички теми. Прекрасно, кученце. Водомърдър, змии. Да, останала е още една тема за Кабри Сенсор. Кажете ми за Кабри Сенсор. Oui? Какво означава това? Ще ми кажете ли? Коза с рога. Тя означава коза с рога. Отче, изненадахте ме. Знаете какво означава това? Знаете какво означава коза без рога, нали така? Човешко същество, точно така. Така. Знаете ли нещо за човешките жертвоприношения тук в Нью-Орлинс? Моята прабаба разказваше истории, тя е била свидетел на това, че е било правено тук в Нью-Орлинс от истински водокралици. Кои са истинските водокралици? Моята прабаба каза ми, че Лаво е била просто фасада. Тя е разсейвала властите от истинската водокралица на Нью-Орлинс. Тя е най-същото от 200 години насам. Пълна е с... А тя е жрица на Хавудо храм. Истинската водокралица контролира Лафу. Дал е малко сила и е използвала като кукла. Разкажи ми малко за тайния Вудо храм. Никога не съм го виждала. Не бих пристъпила до него дори да ми плащате. Но е тук в Нью Орлинс, гарантирам го. Чувам понякога барабаните нощно време, да, чувам ги. Затова съм толкова болна. Не трябва да говорим за това. Те ще ни чуят. Това е дяволска работа. Всичко, което се случва там. Ще ви покажа нещо тайно, но не бива да споделяте с никой, отче. Кълна се в яката си. Ето, Момбере. Истински обект на злато. Излъчва нещо, нали? Той принадлежеше на баба ми. Тя каза на майка ми, че това е тотем. За да влезеш в храма на водото. За да ви кажа правото. Винаги съм била така изнервена от факта, че го имам в къщата. И въпреки всичко не мога да се разделя с него.
Той е бил част от семейството ми в продължение на поколения. Ще го благословите ли за мен, отче? Странно ми е, че ви моля за това, но вие ще ме разберете. Нека тази окърлица да бъде благословена. Да не нарани на никой, когато някой я носи. Лоши духове, тръгнете си от тук и не се връщайте. А сега нека се помолим. Вау! Змийска окърлица. Mass Effect ли ще играе норчето? Вау, ще бъде много яко. Мога ли да видя огърлицата отново? Не съм сигурен, че благослових правилно, но искам да проверя отново. Добре! Възхищавам се на вашата предпазливост, отче. Ето я! Какво трябва да направим тук обаче? Имаме действие. Може би да видим нещо от инвентара. С лупата да я погледнем. Какво ще кажете? Не. С пинсетката. Лач така пред бабата да си играем. Мисля, че е достатъчно, че. Добре, заповядайте. Не. Добре, ще видим отново. Нещо трябва да направим тук. Да видим какво друго имаме в... Змийската люспа да пробваме. Глината, може би. Но защо пък глината? Я да видим с люспата. Не. Едва ли с глината ще стане. Стана! Гебрио си помисли обаче за това, че може да се направи някаква отливка. Вземете проклятието, отнесете го навън. Чудесна молитва! Така, ето заповядайте. Толкова по-добре се чувствам сега! Много добре. Ми да си ходим, я да видим какво. Аха. Я да видим. Да. Трябва да накараме някой да ни направи, може би, отливка. Не знам. Предлагам ви да тръгнем от тук. Но кой може да ни направи отливка? Деня приключи най-вероятно. Грейс затваря книжарницата. Прощавайте, влизам вътре. Така ли? Боя се, че Сейнт Джордж е затворена за днес. Аз не съм клиент. Тук съм, за да видя собственика. Защо не оставите името си и номера си и аз ще му кажа, че сте минавали. Слушайте, ако Гебриел е тук, той ще иска да ме види. Тук ли е? Тук? Не знам със сигурност, но тази сутрин той ще дойде. Грейси, кажи лека нощ. Грейс обаче и тя харесва много Гебрио, както става ясно в следващите части. Всъщност, персонажа на Грейс се разгръща изключително много във втората част. Надявам се и тук не съм играл Гебрио най-тедно. Ти дойде, не вярвах, знаех, че ще дойдеш. Очите ти. Нека да ти покажа наоколо. Няма какво толкова да видиш, но все пак. Не те! Не мога да се фокусирам върху нищо друго сега. Знам. Господи, какво... Защо си толкова готино? Просто млъкни и ме целуни!
по-късно същата вечер. Гебриел явно... А, по-рано, на следващата сутрин, ден 4, говорих с този, който миришеше на смърт. Той ми даде своите уши и какво другото не го разбрах. Оле-ле, била е... Охо, как се разминаха с Грейс. Гебрио има слаби ангели, казва му си умор, точно така. Ден 4. Сега ще си направим кафенце, ще прегледаме вестника. Айде, Роро, тая ти взе косъм от косата, каза Уфлеш. Възможно е. Айде, едно кафенце. Не говориш и в мен тази сутрин. Не бъди глупав, няма какво да ти кажа. Така да бъде. Здравей, Вики. Благодаря, добре съм, надявам се и ти. Но този път Гебрио нямаше кошмар, между другото, както забелязали този човек пред магазина. Да, тръпки ме побиват отново от него, трябва да си тръпне. Откри нещо за символите, които ти дадах? Да. Проверих в библиотеката и намерих статия за убийство през 1890 година. Вестника публикува картинка, която е близо до това, което ти ми показа. Имаш ли някакви съобщения за мен? Баба ти се обади. Тя каза да ти напомня да минеш през нея и да провериш нещата на баща си. Добре. А имаш ли други съобщения за мен? Човекът от Германия се обади отново. Така ли? Интересно. Той твърди, че е твой роднина. Най-сетне, Лофган Ритър, човека, който ни се потърси в първия ден от играта, някакъв човек от далечна Германия се обади, така и не ни извънна отново, но ето, че имаме съобщение. Мога ли да взема номера на Лофган Ритър? Да, ще ти го дам. Така, супер. Браво. Да пробваме да му звънем. Веднага отиваме да му звънем, въпреки часовата разлика. Започва да става интересно. Този Лофган Ритър, нека пак да погледнем тук в библиотеката, защото се оказа, че той е автор на една от книгите тук, свързана с водоубийствата или не помня, Света на змиите. Лофган... Хайнц Ритър обаче има тук. Das Lyrik, немска поезия. А, това е книга с немска поезия, принадлежала на дядото на Гебрио. Гебрио винаги е намирал така много силна тази книга, много завладяваща. Отиваме сега в спалнята, за да направим телефонна връзка с Германия. Диден каза ли ми, че първо трябва да набера 0-1-1 за международни? Едно време, какви сметки на телефона навъртах на нашите, не е истина. Имах приятели от цял свят. Пишехме си писма, което беше много забавно, защото тогава нямаше интернет, нямаше социални мрежи и търсиш по разни списания чуждестранни хора, които си търсят и те приятели. И примерно пишеш едно писмо, отиваш до почтата, купуваш марка,
лепиш на плика, пускаш писмото, то пътува до Англия една седмица, до щатите 10 дни. Съответно след 10 дни някой там го получава, сяда, пише, изпраща ти го и след още 10 дни ти го получаваш. Толкова бавно вървеше комуникацията. С някои от приятелите обаче ще имахме телефонните номера и аз звънях, плащахме баснословни сметки. Няма да звъня в Германия. Този човек каза, че ми е роднина, но аз не съм чувал никога за него. Може би трябва да отидем първо при... На гости на баба ни, той може би го знае. Пен Паулс, точно така му си умор. Пен Паулс. О, имах и китайка, и корейка, имах две японки, такива Пен Паулс. В Великобритания си пишех с три, имах една французойка, алжирка, италянка, алжирка казах. И имах много приятели в щатите. Те изпращаха най-интересните писма, пълни с такава цветна хартия, която миришеше много хубаво на западно, как да кажа, миришеше на нещо толкова далечно, все едно получавахме писмата от друга планета. Защото тогава, той е било 86-7, ние живеехме в един микросвят, сив, с телевизия по 4-5 часа на ден, една единствена програма, всъщност две, и с много скучни неща по магазините. Нямаше такива западни стоки, нямаше, нищо нямаше. Освен Кора Коми, магазини, в които се продаваха такива западни стоки, но трябваше да имаш долари за да пазаруваш от тях, а пък не беше много лесно да се здобиеш такива. Така, да видим сега къщата на баба ни, дали не е някъде тук. Не я виждам, честно. Може би извън на квартала. А, ето я. Бабата на Гейбриел. Пак ще озвучаваме баби. Ох, каква хубава къща. С типични американски тапети от... Гейбриел! Гейбриел! Много се радвам, че намина. Съжалявам, че не съм се отбивал отдавна, бабе. О, ела, цункай ме! Хайде, заповядай, кажи ми как си, седни. Чайте само да поразгледам, много е яка стаята. Часовник, не стенен, но от тези старите с махалото. Аз имах един с куковичка. По много интересен начин се навиваше, дърпаше едни вериги, които винаги се оплитаха с едни шишарки. И на всеки час куковичката излизаше, много готин телефон имах. Това най-вероятно е телефон. Часовник. Това е портрет на дядото на Гебрио. Това е бабата най-вероятно с преждата, плетки. Ей, типично идилия. Бих останал тук за... вкусен обяд, супа, топчета, зелена салата и мляко с ориз. Бабо, ще направиш ли мляко с ориз, душица? Как си, бабе? Добре съм, скъпи. Съжалявам, че те притесних вкъщи. Но много ми се искаше да минеш през тавана на дядо си. Разкажи ни за нашата фамилия. За кого искаш да чуеш? Дядо ти, баща ти или майка ти? Харисън Найт, Филип Найт и Маргарет Темплтън Найт. Харисън може би е бащата. Кажи ми за дядо. Дядо ти емигрира в Америка, когато беше на 21. Той мина през училището, жени се за мен и родихме баща ти. Разкажи ми за татко. Единственото ми дете. Колко го обожавахме. Кажи ми за майка ми. Майка ти се казва Маргарет Темплтън, когато татко ти се запозна с нея. Тя идва от заможно семейство от Крио. Тя беше красива и безразсъдна. Беше много влюбена в татко ти, разбира се.
След като си толкова заинтересован в семейната история, защо не отидеш в семейното гробище, за да навестиш семейната гробница? Толкова би било хубаво. Той се намира до гробницата на Рос, нали така? Може би ще намина. Добре, ще отидем. Това е, няма да говорим с нея за... Сутляш, кой мрази мляко с ориз? Тестверуш, обожавам мляко с ориз с канела. Отиваме сега обаче горе в таванското помещение, където ще бъде много интересно. Един от вас тази вечер ще спечели възможност да надникне в нашата съкровищница от игри и да си спечели една игра. А ако вие имате такива излишни, разни CD-кис и така нататък, CD-кис, глупости, можете да ги споделяте на info@nextv.bg. Така базата данни с награди ще нараства и все повече и повече хора ще бъдат щастливи от това да спечелят нещо, което на вас няма, не ви трябва. Така, да видим сега какво има тук. Часовник. Механичен часовник. Ще го оставя тук. Обаче тук 100% ще има нещо в този съндък. It looks pretty heavy. CD keys. Има много от старите неща на дядо. Може би ще намеря нещо интересно. Библията. Взимаме я веднага. А, не, няма нищо под нея. Писма има тук, между другото. Между Харисън и Ребека. Още книжки. Аз искам да спечеля игра, пише Юфи. Е, супер. Разбира се, че ще има малко по-късно giveaway. Вдигаме шапката, но под нея няма нищо. И тук под флакона няма нищо. Само да не пропуснем нещо. Дрехи. Кожени панталони. Кръст. Под кръста има снимка. А под снимката какво ще намерим? Ключ! Това е някакъв ключ, какво е това? Портфел. Библията я погледнахме в самото начало. Това беше първото нещо, между другото, на което кликнах. Странно. Ключ намерихме тук. Мисля, че това е в този съндък. Мисля, че има още нещо. Това го погледнахме в лакона. Тук няма нищо друго. Ключ, може би е ключ от гробница. Гума на колело. Виждате ли нещо друго интересно в стаята? Много хубава капандура, между другото. Тук горе обаче има някаква кутия. Но в нея няма нищо. Ей, това таванско помещение става страхотна стриминг стаечка от него, между другото. Рамка на леглото. Не можем. Мисля, че това е тук. Велкос остава майка си да гледа. Добре, какво да правим сега? Къде е кухнята за малко мляко с ориз? Така... Carnations, това бяха орхидеи, мисля, нали така? Камината. Добре, бабинка, тръгваме. Я само да видим тук прежата. А, между другото...
Бабата го е учила, но той е забравил всичко. Да питаме за ключа. Този ключ говори ли ти нещо, баба? Съжалявам, не, Гебрил. Още диалози има ли? Не. Ставаш все по-красива всеки път, когато те видя. Ах ти! Добре. Изчезвам от тук. Бабе, тръгвам. Благодаря ти, че се отби. Няма проблем, обичам те, бабе. Здрасти, Мухльо! Здрасти, Роско! Така, отиваме веднага в гробницата, в гробището. А, до гробницата на Рос каза, значи би трябвало да е тази. Не. Добре, отиваме тогава. My family's tomb is down that way, past the Ross tomb. Семейната гробница е надолу по тази уличка, по тази алея след гробницата на Рос. Добре, да къде е? Ето тук. За съжаление, моята бабинка почина, маминка също почина, много ми липсват понякога. Особено маминка от Провадия, която правеше страхотно мляко с ориз. Винаги, когато отворих хладилника, имаше ледено мляко с ориз и много ми се ослаждаше. Затова имам такива бузи! Така. Добре, къде е нашата гробница? Търсиме тук. Мерил Плек. Я да видим. Мерил Плентер Вайт. Това са приятели на дядо, никога не съм ги познавал. Тук има някаква вазичка, едва ли? Така. Да видим тази. Тази гробница е прекалено голяма само за един човек. Тази. Къде е нашата семейна гробница? Може би нагоре по алеята. Аха, отиваме там. Северо... А не, всъщност това е... Някой от... Наследниците на... някои от фамилията на Гейбриел и Гранс лежат тук. Е, това би трябвало да е, бе? Да не би да има нещо, което не виждам тук. Вазичка. Може би тук трябва да сложим цветя после, не знам. Добре. Какво правим тук, приятели? Нямаме възможност да отидем навътре. Статуя. Я да я видим. Франклин, Мерил, Харисън, Харли, Филип и Маргарет. Я да видим всичките. Маргарет Темплтън Найт. Майка ми. Филип Найт. Дяди. Татко. Харли Райт. Гранд сестър. Сестрата на баба. Тя умряла млада. Харисън Найт. Гранд дяди. Дядо. Мерил Планет Райт. Планте Райт. Това са някакви приятелчета на баба. Никога не съм ги познавал. Франклин Райт,
Да. Добре, сега би трябвало да... да знаем повече. Не ни даде точки обаче, което означава, че тук не сме си свършили работата. Няма ли някаква ключалка за този ключ, който взехме? Добре. Връщаме се. Така, как да излезем от тук обаче? Ага, ето. Отиваме до гробницата на ГДС, да видим дали ключа ще пасне там. Бих бил изненадан, ако пасне, въпреки че това е единствения ключ, който имаме в момента, но не работи, разбира се. О, ключове за стари часовници. Може би трябва да се върнем в къщата на баба и да пробваме да отворим часовника. Вазата, нямаме активност върху вазата. Пак сме при бабинка. А навънка вали толкова хубав дъжд. Запалих ти ли си свещички? Песенното ми, момче, чудесно е, че се отби отново. Така, я да видим тук на часовника. А, и горе имаше един часовник на тавана. Грани на баба не обича никой да се да бърника в нейния часовник. Ре, да видим горе в... Така. И мен не ме кефи дъжд през зимата, но случай е много хубаво. Ключът ще е за тук. Че къде има... А, 6 символа за обикалят часовника, меч, слънце, ангел, те мърдат ли? А, да, мърдат символите. Това си е пъзълче някакво, ето можем да ги въртим. Ха... Няма ли някъде ключалка? А, можем да въртим и часовника и минутите. Има интересен дизайн в основата на... А, ето е ключалката. Keyhole, разбира се. Нищо не се случва. А, майката на Велкос ни казва: здравейте, добър вечер, мамо на Велкос. За нас е истинско удоволствие да си имаме мама в чат канала в Twitch-а. Благодаря ти много, че ни гледаш. Да си жива и здрава. Ангелче, слънце, Примка, това е някакъв дракон, Кама и това не разбрах какво е. Я да видим. Да не би нещо на гробницата. Там имаше някаква статуя на ангел. Май ще трябва да се върнем в гробницата. Така и ще направим. Здрасти, Батол! Балтол! Много жалко, че не си влизал отдавна, но се радвам, че тази вечер реши да се отбиеш. Отиваме веднага в... на гробището. Отново при семейната гробница. За видим дали там няма да намерим някаква подсказка. Така.
така да смята и Mastermind, който пише, може би трябва да намериш надпис на гробницата. Сигурно. Не виждам тук. Видимо няма подсказка някаква. Отиваме тогава в книжарницата, за да се опитаме отново да звъннем на немския номер. Какви майки, пише Цеко. Майката на Велкос е тука. И преди малко я приветствахме. Hey, kids. Здрасти, деца! Бруно, много се радваме, че се отби. О, имаме клиент? Едва ли съм ваш клиент. Как е бизнесът с цветята? По-добре от бизнеса с книгите. Много рядко виждам някой в тази книжарница за редки книги. Разкажи ми нещо за тази картина. А не, момент. Какво ми каза той? How much? Колко ще ми дадеш за нея? Сериозен ли си? Ще ми я продадеш? Кебрил, не продавай картината на баща си. А колко ще ми дадеш? Бих ти дал 100. Всичко, което имам в момента. Толкова... Гейбриел, $100 за картината на баща ти. Грейс, не се намесвай. На нас ни трябват, между другото, пари, за да отидем в магазина, във водомагазина и да купим маската на крокодила. Да я продадем ли? Не, ако съм в истински живот, не бих я продал за $100. Бе, я да му я продадем. Fine. Супер, ето заповядай. Кебрил! Ето ти 100. Ех, много ме боли. Не бих го направил това в истинския живот, но... Предполагам, че грижи се за картината, Бруно. Това не е от твоите хипи. Той поорганизира изложба. В моя магазин ще има шанс поне някой да я види. Картината е ужасяваща, между другото. Спокоен съм, че се отравахме от нея, между другото. Нямам търпение да я покажа на Сид. Вау. Не вярвам на това, което направи. Това е просто картина, Грейс. Има неща, които трябва да направя. О, имаме пари. Добре. Да пробваме да звъннем сега на човека, след което отиваме с парите в магазина да пазарим за маската. Да се пазарим. Така. Само първо трябва да изберем номера в Германия. Ето го тук. Картината е прокалната, каза тест Веруш. Но 11, за да излезем от Америка. И после звъним на 4909 3 2 4 33 33. I'm not calling Germany. Не. Защо не искам още да се обадиме на Wolfgang Ritter, не се знае, но отиваме в магазина в такъв случай, за да се опитаме да купим маската, която струваше $120. Може да се спазарим. Магазина Dixieland, в който видяхме старицата, при която бяхме там с миската отливка, помните? Ние видяхме тук, тя е стори странна и я проследихме
И всъщност разбрахме, че тя е от добрите. И че знае всичко тук за всеки в този град, тъй като нейната фамилия населявала Нью Орлинс от 200 години. И всичките вудоубийства, жрици и така нататък са и много, пределно ясни. Да видим маската. Дали ще я купим. Имало и някакъв вудо храм тук в Нью Орлинс, каза бабата, но не знае къде се намира. Знаеш ли нещо за тайния вудо храм? Не, няма такова нещо. Ще ми продадеш ли маската за 50? Не ме обиждайте, мусио. $120 е цената. Но ти каза за 100 преди. Не си ме чул, мусио. Цената винаги е била 120. Добре, да му дадем 100. И още $20 от касата на книжарницата. И ще ги сглобиме. Не. 120. $100 имаме, а трябва да са 120. Отиваме в книжарницата. Ако не, ще продадем още нещо. В касата в книжарницата имаше някакви дребни, които винаги си стоят там. Чуде се от какво си издържа Гейбриел. Сигурно майка му дава парички, защото аз не съм виждал никой да влезе в тази книжарница и да си пазарува от тези антични редки книги тук. Браво! Какво браво? Това не означава, че можем да ги вземем. Не, не искам. Хайде! Гебрил не иска да взима пари от оборота, който е около $20. Ех, жалко, откъде ще вземем още $20? Я да погледнем и днешния вестник. Той винаги казва интересни неща. Водоубийствата са разрешени. И виждаме, че датата е 21 юни, това означава, че можем да отидем в парка. Така наречените водоубийства най-сетне са разрешени. Казва детектив Франклин Мосли. Грейс! Полицията казва, че убийствата са дел на някакъв картел, а не на вудо. Защо не отидеш да говориш с твоя приятел Мосли, казва Грейс. Не разбираш, Грейс. Забрави, окей? Така. Детектив Франклин Мосли от Нью Орлинс, полицейски участък Нью Орлинс, казва, че нашето разследване показа, че тези убийства са били в резултат на подземен наркокартел на война. На подземен наркокартел, казва Мосли. По време на пресконференция вчера вечерта тази война вече приключи и хората на този великолепен град отново могат да се чувстват в безопасност. Полицията казва, че те ще удвоят усилията си за да в посока на разследване на подземния наркосвят, който превръща Нью Орлинс в сцена на лични битки и войни. А тук пише хороскопа на Гебрил за днес, казва: смъртта приближава към теб днес. Resistant Tension. Fall on you. Resistant Tension. Не се подавай на изкушения. Ние вече се подадахме на такова, между другото. По-рано вечерта с онази страхотна красавица. Да видим и тези книги тук. Не. Добре. Отиваме... Къде? Отиваме долу в парка, където не сме ходили, тъй като е 21 юни, вече
Терасата е отворена. Не можем да го движим, но тук виждаме мадам Лорелей. О, с някаква змия. О, добре. Това ще е интересно. Да видим втория. Тук няма нищо. Да видим тук. Змия, отиваме там. Задължително. Тук няма нищо. That's Crash. Това е Краш. Какво прави с този барабанист? Краш. Барабаниста. Той да не е от сектата, водосектата. Краш и барабаниста. Много интересно. Някаква връзка между Краш и барабаниста открихме. Това е катедралата на Свети Луис. Църквата е построена 1724 и е именована на Луи 9. Църквата е опожарена по време на големия пожар през 1788 година. Настояща църква датира от 1851. Пресбитер. Така, тук малко история на града. Така. Какво друго има тук, което можем да погледнем евентуално? Мисля, че това е тук. Отиваме в парка. Да, гласувайте за играта, която Норчето да играе тази вечер в 11 часа. Започва чайното мега парти. Дали ще играем Mass Effect или друга игра, влезте на линка, който Мусил Мор дава в момента, и гласувайте коя да бъде следващата игра, която Нора да играе. Норчите, обичам те, ако гледаш. Отиваме в парка. Трябва да го видим този драмър. Ей, здрасти! Чудесен бит! Много ме... Да, той не... Не ни обръща внимание. Къде обаче отиде нашия чернокос приятел? И какво общо има той с този барабанист? Я да отидем да видим мадам. Мадам Лорелей, коя е тя и за какво се бори? Мадам Лорелей, какво мога да направя за теб, красавецо? Как е бизнеса? Нямам време за такива тъпи разговори, скъпи. Искаш ли да ми гледаш? Ами ето, тук е ценоразписа. А, малко е скъпичко, а? Понякога гледам на моите интимни приятели безплатно. Но аз съм бизнес дама, сигурен съм. Чудесна змия имаш. О, ти също? Знам къде е моята. Откъде... А ти откъде взе твоята? Това е личен въпрос. Бих искал да знае повече за змията. Съжалявам, скъпи. Но с никой не говоря за Елвис. Стой наблизо, за да мога да те виждам. Я да видим какво има в дневника тук. Mm.
водоубийствата, случая е затворен. Това е лудост. Какво им става на тези хора, от които зависи разследването? Толкова много инвестирах в книгата, за да отиде всичко по дяволите. Трябва да говоря с Моузли. Значи трябва да отидем с Моузли. Знаете, че Гейбриел работи върху книга, свързана с водоубийствата, и Моузли му даваше от време на време разни снимки, интересни неща, които е открил на место престъпленията. Да видим, отидем при Моузли. Тук ще става нещо интересно. Не знам как ще подмамим тази мадам. Може би трябва с друга змия да я подмамим. Отиваме в полицейското управление. Между другото, има ли тук фенове на X-Files? Скоро ще говорим за новия сериал, на 26-ти започва по Fox. Мълдър и Скъли се завръщат. Играл ли е някой играта X-Files? Гледали ли сте, когато я играехме в Мист преди години? Найт? Съжалявам, че трябва да ти го кажа. Но ти си вън от играта. Водоубийствата са затворени. Знаех, че ще го кажеш това, кучи син. Трябва да ти кажа, че съм много вбесен от това, че сте затворили случая. Аз също, Найт, но на мен така ми наредиха. Как мога да те убедя да отвориш отново случая? Слушай, полицейското управление не е заинтересовано от това. Не можеш ли да ги накараш да се заинтересуват? С какво? 7 трупа без следи. Вудо ъгъла върху тези убийства е безсмислено. Освен това, тези хора не нараняват никой. Вудо, нещата са ключа към цялото нещо. Тези хора са опасни, трябва да ги спреш. Ако искаш да отворя отново случая, докажи ми, че си прав. Трябва да ми докажеш, че има легитимен вудо култ в Нью Орлинс. Дай ми връзка и ще отворим отново случая. Трябва да ми докажеш, че има официален водокулт в Нью Орлинс. Добре. Ние все още нямаме такава следа. Директна. Освен да му покажем отливката от... Какво поможете? Това нищо не доказва. Ха, разбира се. Тръгваме си сега. Има чадър, да. Мафия, казва Мегара. Този термостат го бяхме включили по-рано в играта, защото се опитахме тук да ги баламосаме, за да вземем от бюрото тук досието по случая. Забавно беше. Мусил Морт, можеш ли да пуснеш отново линка, да, за гласуването на норчето? Коя да е играта? Още един барабанист обаче. Явно водосектата... Ей! Добре, къде отиваме сега? Отливка имаме. Я да ми в дневника нещо няма ли? Моузли каза, че той не може да направи нищо, освен ако не му дам информация, която и някакви следи към тези вудо... към тази водосекта. Трябва да го убедя. Наистина има нещо тук.
грижа ме за моята книга, но не става въпрос само за това. Просто има нещо интересно. А, отиваме в това бе. В музея. Какво е това Наполеон Хаус? Какво беше това място? Сам Спрингълтън. А, ето го. Сега ще го търсиме Сам Спрингълтън. Бар, ресторант. Да говорим с бармана. А, дръмъра отново е навън. Мога ли да ви задам някои въпроса? Да, не съм много зает в момента. Какво може ми кажете за редовните клиенти? Виждате ли ги тези там при шаха? Това са Сам и Маркъс. Те играят шах от 20 години насам. А онзи с лилавото яке, той губи всяка една игра. Не, че е лош играч. Играл съм го как да играя с игри срещу хора, които са по-добри от Маркъс. Така. Какво може ми кажеш за Вуду? Вуду? Не вярвам в това. Едно време изобретих един коктейл, Лавос Тумб. Онзи Сам, шахматни играч, той е много заинтригован от Вудуто. Той винаги говори за някакви заклинания и така нататък. Така ли? Добре, благодаря. Какво ти каза Сам за Вудуто? Преди 50 години Сам е бил твърде срамежлив да говори с едно красиво момиче. Отишъл е при жрица на Вудуто и е искал от нея любовно заклинание. Трябва да погребе нещо под, да зарови нещо под вратата на момичето. На следващия ден момичето го приел в обятите си, сега тя е негова жена. Много интересно. Ето го Сам. Я да говорим с него. Извинявайте, че нарушавам, прекъсвам играта ви. Мога ли да задам някои въпроса? Каква игра? Това не е игра, това е касапница! Прав е. Не става. Не можем да го заинтригуваме в момента. Това е Сам. Дали това беше... Да, Сам Спрингълтън. Добре. Ай, някой ни следи през цялото време. Ето го барабанисто отпред. Тук има някакъв нещастен човек. Да отидем да поговорим с него, да го успокоим малко. Мога ли задам някакво въпроса? Не. Махай се. Как вървят нещата? Бихте ли ни извинили, говориме си? Бюст на Наполеон. Тук има някакви бутилки, едва ли можем да взема. Добре, намерихме го този Сам. Да му покажем отливката от змия. Може ли да направите нещо от това? Какво е това? Отливка от глина? Аз съм бижутер, знаете ли. Но съм пенсиониран. Ще седя тук, докато не бия това копеле. Ще те погребат в този стол, нали? Добре, а как да го да му помогнем? Само бижутер, значи той може да ни направи отливката, но... Маркъс, дайте да говорим с Маркъс нещо. Съжалявам, но можеш ли да те мога ли да попитам нещо? Не обичам да говоря, нали така Сам? Не, не обичаш. Освен това, съм зает в момента и смуквам кръвчицата на Сам. Иди да се закачи някъде другаде.
да му дадем пари. Съмняваме. Does this mean anything to you? Man, get away from me with that. Махай се от тук. Оф. Какво можем да му дадем на този, бе? Дайте идеи, приятели, да се преобразим като свещеник. Не. Somebody's using it right now. Да седна на стол. Не става. Само секунда, приятели. Тъй като правя храна на кученцата, трябва да изключи да я махна. Какво според вас трябва да направим тук? Can I ask you a few questions? Sure. I'm not too busy at the moment. Tell me about. Кажи ми за уличните музиканти наоколо. Харесвам музиката, но понякога те са твърде монотонни, като този барабанист навън. Лази ми по нервите. I just want to say enough already. Така. Трябва да направим нещо тук, за да приключат те да играят. Няма активност върху биричката. They aren't mine. Харисън Найт всъщност е бил Хайнц Ритер и е сменил името си, когато се е преместил в Съединените щати. Но защо? От какво се е опитал да избяга? Добре, това откъде го взехме като информация? Как разбрахме, че Харисън Найт е бил всъщност Хайнц Ритер? Добре, може би е време да отидем и да звъннем до Германия. Ще се върнем тук. Hey Grace, here I am. Oh boy, party time. Я да видим първо дали няма някакви съобщения за нас. Got a minute, Grace? What? Да. Чува ли си нещо за тайния вуду храм в Нью-Орлинс? Мисля да. Не, звучи опасно. Няма да се пробваш да опиташ този вуду храм сам самичък, нали? Защо трябва да правя това? Можеш ли да... А не, няма какво да я помолим да разследва. Така... Пак ще пробваме да звъним до Германия. Сега поне знаем кой е Хайнц Ритер. Наша роднина. Didn't Grace say you had to dial 01? Много странно. В журнала пише друго в дневника. Харисън Найт всъщност е Хайнц Ритер и е сменил името си, когато се е преместил в щатите. Но защо? От какво се опитал да избяга?
Ето е книгата на Хайнц Ритър. Дали можем вече да я вземем? Да. Die Seele wühlen sie, lebendig zum Fraß. Feurigen Atems, gespaltener Zunge, genießen sie jedes Mal. Страница 227. Изобщо не знаем какво означава това. Обаче, тук нямаше ли някакъв немско-английски речник? Besessen means possessed. Besessen означава обладан. Важно е да го знаем това, казва той. Dry means dry означава три, дърво. Mittag means midday. Mittag означава обед. Шпил означава игра. Интересно. Дракен означава дракони. Чудя се, дали Мозли би се обидил, ако му го нарека драконовски дъх. Дракон имаше символ на часовника горе в таванското помещение. Химел означава рай. Явно тук няма край в това нещо. Да, повтарят се нещата. Добре, къде можем да отидем в момента? Така. Трябва да отворим часовника на таванското помещение при баба ни, обаче ни трябва подсказка за символите около него. Трябва да уверим сам бижутера, който се намира тук в кръчмата, да ни направи бижу подобно на това, което направихме на отливка. Къде другаде трябва да ходим? Я да видим. Moonbeam Residence, която ще е отворена на следващия ден. Да отидем отново в къщата на нашата любовница. А всъщност първо трябва да отидем до университет и да видим дали не са разшифровани символите вече. Най-вероятно да. Къде обаче е професора? Ето го тук. Няма го обаче. Професоре, къде сте? Професора го няма. Явно все още не е дошъл момента да говорим с него. Тогава при бабата няма. Айде да отидем при Геде. При нашата любовница. Защо тя дойде при нас? Толкова ли много го хареса Гебриел? Тя е от гадните според мене. Мис Гети е зет, полицай. И ми каза да ви пожелая успех. Това е. Ще й кажете ли довиждане? Къде да отидем, приятели? Да се върнем отново на таванското помещение. Заповядай! Гебриел Чо, качи се горе да видим този часовник сега. Виж пак книгите за подсказка за пъзела, Дидо. I'm gonna go up to the attic again. Enjoy yourself, dear. И после ще питаме за германци и роднините, да, разбира се. Тук
Искам пак да разгледаме часовника. Шест символ. Те трябва да се завъртят. Това е нещо като сейф най-вероятно. Трябва да се завъртят. Защо и символите се въртят, и стрелките се въртят? Това не мога да го разбера. Тук има нещо много важно в това чекмедженце. Шкафченце. Но все още явно е рано. Can we talk, Gran? Of course, my boy. How can I help? Нямаме нова тема. Кажи ми за нашето семейство. За кой искаш да ти разкажа? Дядо, баба, така този диалог го водихме вече. Нямаме нова опция за разговор. Има куче в чекмеджето, казвам с юмор. И присеща за този прекрасен филм Куче в чекмедже, ако не сте го гледали. Гледайте го. Страхотен. Във Вудо музея не сме ходили отдавна. Hello, Dr. John. Glad you could return to us, Mr. Knight. И той е много съмнителен тип, да видим дали има нови диалози с него, собственика на музея. Can I ask you some more questions? Of course. I also find our dialogue stimulating. Do you know anything? Знаеш ли нещо за тайния Вудо храм? Не бъдете смешен, господин Найт. Вудо църквите в града. В града нямат нужда от да са скрити. Така. Нямаме с него нищо. Още един барабанист. Да отидем горе да пазарим отново тази маска. Тук при тази водожрицата можем да отидем на следващия ден. Дайте някакви идеи, приятели. В парка също имаме работа. При гледачката. Трябва с нещо да я... не знам да я какво... Да пофлиртуваме с нея нещо, да й подарим, да й дадем... Мадам Лоралай. Какво мога да направя за теб, красавецо? А, нищо, каза той. Нямаме диалог с нея. Така. Какво можем да й дадем на нея? Да й поразпитаме за тоя флайер, ма нямаме опция да й даваме нищо в момента. Ма и тя от водожриците. Добре, тук също да си припомним, че един от младоците, ако забелязахме, че си общува с барабаниста. Хайде, момчета, елате! А, вижте, тя танцува, бе! Не е лоша идея. Бейби, харесва ми как се движиш.
мадам Лорелай намига на Гейбриел. Yep. She wants да, тя ме иска. Охо, шалчета, разпърлихме се. Благодаря ви, момчета. Шалчето можем да го вземем. То падна. Можем да го дадем сега. И това да я умилостиви. Мисля, че този шал е твой. О, шалчето ми! Винаги губя неща. Нямаш ли на представа? А, дарлинг! Толкова си сладък! Благодаря ти, че ми върна тези ценности. И си много красив! Ами, и след като проявяваш такъв истински интерес в гадателството, дай ми ръцете си. Те са толкова силни. Може би тези ръце могат да ни направят и двамата щастливи. Силни и в същото време нежни и меки. О, дори не знаеш и половината от това. О, виждам мистериозна жена съвсем скоро в твоето бъдеще. Мадам Лорелай намига на Гебрил. Тя е опасна, тъмна, красива. Виждам, че много скоро в твоя живот. О, кръв почва да капа от лицето на мадам Лорелай. Добре ли си? Има сили! О, Господи, внимавай! Внимавай! Какво се случва с мен напоследък? Вау, добре. Тя направо избяга. Гебрил. Гебрил може да навърти малко оборот от тук от сергията на мадам Лорелай, докато не е няма, но той не знае как да танцува бели денс. Това е някаква шега най-вероятно. Да видим сега тук в дневника. Мистериозна жена. Къде щяхме да ходим сега, приятели? Искам да отидем пак на терасата на парка. Малко още остана до стримчето на Нора, приятели. Избрахте ли вече играта? Кликнете на линка във форума. Добре, тук няма нищо. Грегори диджей! А, църквата! Тестферуш, дайте да отидем в църквата. Отдавна сме ходили там. Здрасти, Грегори, жив и здрав и ти. О, ето го! Той е влязъл в църквата. Точно този ни трябваше. Браво, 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 че се сети за църквата. Аз тотално я бях забравил. Ето това е момчето, което говореше с барабаниста отпред. Това не е ли Краш художника, с който се запознахме по-рано в играта? Трябва да говоря с теб. Трябва да те питам разни неща. Няма начин! Много съм болен! Бягай! Хайде! Трябва да ми кажеш какво значи знаеш за вудо хората. Нищо не знаеш! Толкова си далеч от тези неща и не би разбрал нищо!
Точно като твой приятел Мозли! Махай се от тука! Не съм като Мозли. Аз ти вярвам. Забрави го! Така. Той е болен. Хайде, говори с мене. Много съм болен, за да си губя времето. Махай се от тук. Много е болен. Какво можем да му дадем на момчето, за да ни разкаже повече за Вудо? Да видим в дневника нещо. Краш определено знае нещо, но той е твърде изплашен, за да каже каквото и да е. Нямам идея, точно както нямат идея и ченгетата. Трябва да го накарам да вярва, че аз знам за тези вудо неща, при това бързо. Той не изглежда в добро здравословно състояние. Явно някой му е направил магия, ужас. Добре, да му покажем символите. Do you recognize this? Това нещо говори ли ти? Не, не ми губи времето. Какво да му дадем, приятели, за да го убедим, че знаем за водоубийствата? Статията за Вудо. Какво беше тази статия за Вудо? Вестникарска статия от 1810. Не, едва ли. Какво да му дадем на този? Не. Водокот. Какъв беше този водокот, а? Какво да му дадем на този? Нещо, което да го излекува или нещо, което да му покаже, че сме сериозно заинтересовани от водото и не сме като полицаите. Кодът май беше от гробницата. Да, обаче... Не се свързани с часовник. Да се върнем отново в кръчмата и да видим със сам какво можем да направим там. Едва ли нещо се е променило. И тук трябва да измислим как... Какво правите, когато не играете шах? Бях, занимавах се с скъпоценности. Сега просто играем тук, седим по цял ден и играем шах. Всъщност, Марка си играе, аз просто стоя и му давам да ме победи. Jeweler, как беше българската дума? Шк-шк-шк-шк-шк. Как беше... как беше думата на български? Jeweler. Сега се върни пак в църквата, казва тест. Вераш. Ювелир. Точно така. Ювелир, разбира се. Я да му покажем пак... Бижутер, бе! Не можеш да направиш нещо с това. Казах ти, че съм заед с този дартак тук. Защо да се върнем пак в църквата? Пробвай с бармана нещо да поръчате питие. Не пробвахме, не става.
Ювелир. Има някакви... Ювелир може би е старата дума за бижутер. Не мисля, да. Бижутер е най-точната дума, разбира се. Пробвахме с действие върху маста, но не стана, приятелю. Да видим дали в университета не се е върнал нашия приятел професор Хетрич. Него го няма, за съжаление. Да, трябва да разкараме играча на шах, но как? Да го вбесиме по някакъв начин, да го ядосаме нещо. Дали му поръчахме бира? Ми не, защото не можеше по-рано, сега ще видиме. Тая чаша тук не може ли да я вземе? Не. И да му сипеме някакво приспивателно ли, те да знам и аз. Я да видим пак с бармана. Пробвахме по-рано, но не става. Говорихме за сам. Дайте да видим за черното вудо. Знаеш ли нещо за черното вудо? Черно вудо? Не. Дори не искам да мисля за подобни неща. Депресирам се от такива работи. What can you tell me about your regulars? This crowd, the ones you see, are mostly regulars. That guy, in other words, they're in love. Че те са влюбени. What can you tell me about? Каза той за хората в ляво. You a regular, Gabe? And one of our local writer celebrities. Ти също си редовен клиент, Гейб? От 10 години насам, нали? Така. Чакаме за твоя бестселър вече 10 години. Ха. Добре. Пробвай с отливката. Пробвахме, нали? Се опитваме да дадем насам, но не става. Сигурен ли си, че не мога да те притесня с някакво въпроса? Моля те! Опитвам се да обърна играта. О, тук загрубя играта. Shut up, you bastards. Нещо няма ли подсказка в дневника? Трябва да отидем в църквата и да накараме Краш да повярва, че знае за водоубийствата. При това бързо. На Мозли също му трябва доказателство. Значи търсиме доказателство в момента. Общо взето. Как и къде да го намерим? Гробището няма какво да правим в момента. При бабата, от която взехме отливката от змията ми, дайте да отидем при нея пък да я питаме. Евентуално. А, не ни пуска там. Може би е паранояла повече от обичайното, пише и е решила да напусне града. Тук на 22-ри. В магазина няма как да вземем маската, защото ни трябва още 20 долара. В църквата не сме готови за там. Полицейски участък. При баба ходихме.
В университета никой не ни отваря, в имението на ГД няма никой. Не отидем пак в полицията. Detective Mosley. Hard at work, I see. Yeah, yeah. What is it, you wanker? Can I ask you about some... You're the writer. Ask away. Да, това беше и преди. Как мога да те убедя да отвориш отново случая? Вече ти казах, трябва да ми докажеш, че има легитимен вуду култ тук в Нью Орлинс. Дай ми нещо, за което да се хвана, което да ме води към този, към тази секта. Не и тук. Ясно беше, че нямаме работа в полицията. Дайте идея, приятели. При баба и при гробището има работа за вършене. Казва Бобото. Да, със сигурност при баба има, но... горе на тавана имаме работа за вършене. Precious boy. Can't stay away from you, Brian. Стихотворението не може да бъде преведено. За съжаление. Can we talk, Brian? Of course, my boy. How can I help? Знаеш ли нещо за тайно вуду, тайен водохрам тук? Гейбриел, господи! С какво се занимаваш напоследък? С нищо, бабо, спокойно. Не, де да се занимаваш това? Ти си единственият от семейството, който ми остана. Да, да, да. Така. Нямаме диалог тук. Лампа има тук. Отиваме в гробището, но не знам какво би могло да стане. Трябва ни проби в играта. Много сериозен. Я да питаме този мил човек. Hello there. Got a sec? Go ahead. The East folk. Знаеш ли нещо за таен водохрам? Не. Тези символи тук ние ги преписахме вече. Тези червени символи напомнят на Гейбриел на... кръстове. Е, тук имаше едни кръстове, това водокол, тя да пробваме с него. Не, ние ги преписахме всъщност от тук. Това са символите, които преписахме от гробницата. The wall doesn't work that way, точно така.
Някой е оставил малка ваза до семейната гробница. Не знам кой идва тук, освен мен и баба, но е много мил от негова страна. Отидем в книжарницата и да видим. I knew you'd miss me, so I came back. Really? I forgot. Милата Грейс стои по цял ден в тази изкукала книжарница. Нямаме никакви съобщения, най-вероятно. I've given everything to you. Вече ти дадах всички съобщения. В Германия не ще да се обажда, да отидем пак тук на... Няма как да преведем тази поема от немски. Dry drucken, creaken in mine... Fully riggen up. Нямаме просто активност тук. Видяхме книгите вече. Книгите с змиите. Тази я гледахме. Spiel means game. Речника не върши работа. Две са книгите, върху които има активност. 3D всъщност, речника, книгата за змиите и книгата на Хайнц Ритер. На дядото на Гейбриел. Дневник и речник. Не става. Няма и как да го запишем. Тук ме изкушава един бутон с хинтове, обаче... What do I need? Купихте ли крокодилската маска? Не. Показахте ли... Гърлицата на Краш? Не, защото я нямаме още. Ясно е, че първо трябва да я направим. Да пробваме пак да купим крокодилската маска. Вече пробвахме, но... $100 явно не му стигат на човека. Would you take 50 for Willie Jr.? Don't insult me, Miss. What? You said you miss her, monsieur. Добре. Can I ask you just a few more questions? What? Парка на Сергията, казвате вие ми, едва ли. А, гифт ваучер имаше за 20. Обаче, къде е то гифт ваучер? Седи ли още при нас? Не, ние го използвахме вече. Тук имаме активност обаче. Кой може да ни научи на Belly Dance? Можем ли нещо друго да направим с тази будка?
будката на мадам Лорелай е празна. Това не е случайно тук, ама. Това е изхода към църквата. Слушаме ги в момента явно как свирят. Не. Така. Could you do the bluesy saints again? Това е някаква закачка тук. Айде де, знаем какво трябва да направим. Нещо дребно ни липсва. Какво е то? Хайде по-бързо скипвайте. That was great. Така. Голямо свиране падна. Добре. Няма какво правим тука. Питай Грейс дали може да потанцува. Със сигурност не. Няма да ходим до университета, защото професора го няма. Във водомузея. Не, какво имаме тук обаче? Файер, червена тухла. Какво да направим с това червена тухла, бе? Фенерче, снимки. Номер е на Лофганг, на който не можем да се обадим, отливката, по която трябва да направим огърлица и 100 долара, които ни стигат да купим маската. Вазата в гробището я погледнахме, но няма активност върху нея. Ето, гледайте инвентара. Както ти доказва, за сега нещата се въртят около часовника, шаха в бара, за речника не съм сигурен. Часовника, шаха в бара, огърлицата. Абе, доста неща има. Може да се ползва тухлата за тебешир, казваш Инона. Да, преди чупихме точно такива червени тухли, за да правим игри. И да... Пфф, едва ли. Тебешир в парка. Нямам идея. Но днеска сме напреднали с цели 30 точки, което означава, че добре играем за сега. Тук върху павилиона няма как да използваме конкретен предмет, защото ни го дава, но... Защо тя избягна? Не можем да говорим тук с момчетата. Да се облека като свещеник и да убеди онзи в църквата да говори. Едва ли той иска доказателство. Друг... Той иска нещо да му покажем най-вероятно. Това свещеника вече го направихме веднъж за бабата и... Да отидем в изповедалнията, но вътре има някой. Краш, хайде мен. Трябва да му покажем нещо, иконката го показва. Да го оставяме човека да кашля. Трябва да му покажем гърлицата. Аха, чувствам се клаустрофобично. Нямам никаква идея. Погледнете колко локации.
Огледай хубаво семейната гробница, казва Бобото. Моя гид. Огледахме уж. Отиваме пак. Няма активност върху вазичката. Просто ни означава, че и някой друг е идвал тук. Не можем да вземем плочите. Разбира се. Но ще кликнем на всяка една от тях. Не, няма смисъл. Бобото, нищо друго не виждам тук. Честно. Гледахме много внимателно тук. Имената ги прочетахме. Цветята в гробищата май са активни. Не са. И тук има ни цветя. Не. Това е ограда. Огледай хубаво всичко, казва Бобото. Бобото, ти направо ще ме разбиеш. Наистина ли пропускам нещо? Какво можем да направим с гробницата? Нищо, действие не можем да извършим, не можем да говорим на мъртвите. Само гледаме. Нищо друго не виждам, приятели. Огледай по-добре, казва Бобото. Не можем да говорим, пробвахме вече. Статуя на змия има тук някаква, я да видим. Изглежда много рептилско, казва той. Нямаме действие обаче там. Тухлата, защо тухлата? Плюс това ние нямаме действие, с което да използваме предмет тук. Око на всичко дадахме. Око на всичко дадахме. Франклин Райт. Приятел на там на и Мери, приятели на Бала. Кликнахме на Харли. Харли е сестрата на Бала. Тя е починала млада. Харисън Найт, дядо. Филип Найт, татко. И Маргарет Темплтън Найт. Майк. Това е, кликнахме на всички. Даже после се върнахме да говорим с бабата, за да видим дали нещо не се е променило. Мусил Морд веднага пусна илюминатските рептилски символи. Пробвах с действие, няма действие. Пробвах с ръчичката. Hmm.
Hi. I'm Rebecca's grandson. How's it going, Granddaddy? Gran talks a lot about you, Holly. Hey, Daddy. Ну, стана с говоренето. Не. Изглежда някой оставил нещо в тази ваза. Леле, не мога просто. О, да му се не види. Натиснах върху гробницата, между другото, по-рано, за да говоря с нея и тук ми излезе, нали, че... аз не съм го прочел. Тук казва, че ако Гебриел иска да говори с някой, той трябва да се обърне към конкретна плоча. Не съм го прочел. Ужас, какво има тук? Да видим. Бинго! 20 долара! Бързо отиваме да купуваме маската! Кой е оставил 20 долара във вазата? Много странно. Бързо отиваме. Roro Fails 2016. Абсолютно. Я да видим, вече имаме 120 долара. Чудесно. Бързо, приятел. И нямаше и активност върху вазата, да. С тухлата можехме да изчупим. Ето, 120 долара, ако все още искаш да продаваш тази крокодилска маска. Добре, достатъчно. Маската е твоя, сър. Какво ще правим с тази крокодилска маска? Не знам. Внимавай да не те охапе. Благодаря. Ето и една подарък. Един подарък. Безплатна бутилка от... А, това е си като сироп, може. Я да видим. That's all right. Believe me, I don't need it. I'll just stick with... I don't need it. Of course you don't. Voodoo Oil. Master Gambling Oil. Това пък за какво ще ни трябва, не знаем, но... Имаме си маска, да я видим. Така. Добре. Да му дадем нози в църквата да пине нещо. Или да му покажем маската. Око на маслото, казва Шинона. Око на маслото! Сега ще ви има и дневник. Това говори ли ти нещо? Не, не ми губи времето. Ми, дайте да му дадем шишенцето малко. Voodoo Oil. Не. Не става тука. Дай око на маслото. Дадахме, бе, Шинонка. Master Gambling. Може би трябваше да го питаме какво прави това олио или може би аз скипнах диалога. You know that master gambling oil you gave me? Това масло, което ми даде? Така. Добре де. Нищо не ни каза за него. Just a few more questions. Whatever, man. Не. Nee.
Къде да ходим сега? С тази крокодилска маска. Да отидем в музея, пък да видим дали нещо не е станало там. А не в музея, в университет. Няма го професора. Да му дадеме масълцето на сам. А, да, дневника. Мерси, че ме подсети, Саймън каза. Имаш ли секунда сам? Става просто твоята игра. Нямам игра! Това е проблема ми. Не дей да докосваш фигурите, докато ме няма. О, чакай. Заинтригувахме го явно. Може би ще се заинтересуваш в това олио, масло. А, за какво прави това масло? Маркъс го използва. Сос за салата. Quickie Doors Hair Tonic. А, тоник за коса. Браво. Никой няма да... Но никакъв тоник не може да покаже да помогне на това теме. Да му го продадем... Кой беше Маркъс, бе? А Маркъс беше момчето от магазина, може ли? Не се ли чудиш защо Маркъс побеждава всеки път? Чакай малко. Мислиш, че Маркъс използва това? Да, махай се тук. Маркъс никога не би използвал нещо такова. Ако щеш ми вярвай тогава. Това е мощно вудо масло. Продължавай. Така ли? You might be able to sell it to some poor dumb sucker. No, you sell it to... Got any squeaky dolls? None that I don't want to squeak. Excuse me. This voodoo oil could make a nun get lucky. Really? You think it's really? I stake my reputation as a nun. You say Marcus uses this? Ah, каза, че... Аха. Че върши... работа при жените. Изглежда автентично? Да, автентично е. Чеся. Биличка. Колко трябва да сложа тук? Внимавай, не трябва да предозираш. Твърде много, може да бъде опасно. Аха. Да, подлъгахме го, че с това нещо може да победи Маркъс на шах. Хайде, готов съм за шахмат! Ще видиме голяма уста такава. Здрасти, Климент Биджи! Добър вечер! Хайде, отливката от глина да му дадем. Шахмат! Шахмат! 20 години чакам това. Шахмат, шахмат, шахмат! Ти си най-големият тапак, Сам Синглтън. Най-големият, който някога съм виждал. Шахмат! Халелуя! I did it! Браво! Чудесна игра, чудесна игра! Бях брилянтен! Е, благодарение на твоето масло, разбира се. Губя от този тапак в продължение на 20 години. Ако ти трябва услуга, обади ми се. О, разбира се. Веднага ни трябва услуга. Бързо да вземем отливката от огърлицата. Хайде, Сам. Ти си бижутер. Можеш ли да направиш нещо с тази отливка? Тя от глина. Аз съм бижутер. И ти дължи услуга. Искаш ли да ти направя отливка? Да, ако можеш. Имаш я. Ще бъде
Страхотно за мен, но не съм пипал нищо от години. По-късничко ще е готова. Да се срещнем тук след няколко часа. Благодаря. Еее! Направихме го щастлив, отключихме го човека, живота му се осмисли и отключихме още една карма. Най-сетне тази грозна крокодилска маска е моя. По-добре да струва нещо. Надявам се, че ще струва нещо. Надявам се, че не съм го купил просто да стои закачено на стената в спалнята ми. Така, тук говори, че така. Така, това го направихме. И му дадахме отливката, значи тук всичко сме направили. Трябва да се върнем малко по-късно за отливката. Но къде отиваме сега? Пак в книжарничката да видим какво става. Hello, beautiful. It's me. The excitement. Може би ще можем да направим нещо тук с крокодилската маска, ще видиме. Не. Не. Тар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 arar Ето тук има някакъв човек от вънка. Get the hell out of here. И аз се разкарай от тука. Get the hell out of here. Някой ни гледа. Може би някой от вудо сектата ни е проследил. Има ли активност там, където беше картината? That wall sure looks bare without daddy's painting. Не, обаче може да оставим крокодила там. Не, не можем. Няма активност. В дневника няма нищо. Сложи маската и танцувай с нея в парка. Много добра идея, между другото. Аз харесвам откачени идеи. Но съмняваме. 137 точки. На една трета сме от играта. Хвърли тухлата по прозореца, не. Гебрил не иска да слага тази маска, докато не открие какъв е ритуала. Значи ни трябва малко по-късно. Да отидем пак в университета сега, след като вече има някакво раздвижване. Защото и там имаме да вземем нещо много ценно. Не, няма го. А, норчето си играе Занзара, The Hidden Portal, а Чико. Много се радвам. Ами освен да направим един хубав сейв тук, за да продължим играта следващата сряда. Харесва ми играта определено и ще стане доста интересна. Нещата задълбават. Оставаме Gabriel Knight за следващия път, приятели. Пускаме си малко хубава музичка. Ще раздадем една хубава награда сега. И ще отговоря на някои от вашите въпросчета. Каня ви да влезете и на Facebook страничката ми RoroNextTV. Пишете ми там от време на време, когато се затъжите или искате нещо да узнаете, което ви интересува. На драго сърце ще ви отговоря. Така, вече знаеме коя игра ще играе Норчето, което е прекрасно Занзара. Норче, пожелавам ти много приятна игра на вас, мили приятели, страхотни минути и часове в компанията на Нора, но имам още малко време. Сега ще... Какво ще играем след The Five Course? Нямам идея, честно.
Но пък ако имате вие някакви предложения, може да ги споделите, тъй като не са много игрите, които бихме могли да играем в момента в Мист. Филма ми показа една много интересна игра, трябва да го питам коя беше, пак някакъв first person такъв квест. Така, време е за една хубава наградка за някой от вас. А, камерата на Next TV България. Какво, не съм пуснал камерата? О, боже. Объркал съм бутона. Съжалявам, извинявайте. Така, време е да отворим нашата съкровищница. Вие може да изпращате игри, които няма какво да правите или искате просто да ги подарите на някой, може да го направите това чрез нас, като изпратите имейл на info@nexttv.bg. Там вече сме посъбрали доста кодове, доста игрички, така че е време сега да отворим съкровищницата за някой от вас и ще зададем един въпрос, може би свързан с... Добре, ще задам въпроса така. Той е много лесен и първи от вас, който отговори, ще спечели наградата. А за следващия път ще измислим нещо по-интересно. Как се казва, каква е фамилията, а сега да видим дали следите добре играта. Каква е фамилията на асистентката на Гейбриел? Каква е фамилията на асистентката на Гейбриел? А, защо забива? Защо? Много странно, защо забива? Секунда. Така, не знам, някакви дропове има тук. Каква е... Накамура! Каква е фамилията на асистентката на Гейбриел? Ще задам обаче нов въпрос, защото никой не е чул въпроса, казва Кайко. Въпреки, че тук някои хора отговориха. Да, чули сте въпроса, защото виждам вече отговори. Първият отговор... Добре, ще дам още една награда, но тя няма да е... игра, а ще бъде награда от Пулсар. Бобото спечели една игра. Бобо, пиши на winners@nexttv.bg и ние ще ти дадем списък с игри, от които ти си избереш една. Благодаря ти. Честито на Бобото. Грейс Накамура е името на асистентката на Gabriel Knight. Роро, защо си с шапка? Много е студено тук, откъдето излъчвам. Не, шегувам се, просто... съм пред подстригване с много дълга коса и освен това се чувствам много добре с тази шапка. Помага ми да не ми излети съзнанието някъде навън в космоса. Така, и още един въпрос ще зададем, защото обещахме. Как се казва, какво е първото име на главния герой от продължението на Black Mirror? Първото име на главния герой, не на Самюел Гордън от първата част. Първото име на героя от Black Mirror 2. Таран-таран-таран. Бобото е първия, който ще влезе в нашата съкровищница, а вие може да подарите нещо, да дарите нещо на съкровищницата, от която много други хора ще станат щастливи. Даран! Меланджък отговори първи. Даран е името на героя от Black Mirror. За Black Mirror 2 ще говорим в следващото издание на Next TV в петък, когато отново ще отворим енциклопедията на квестовете. Приятели, стана 11 без 1. И нямам търпение да предам щафетата на прекрасното момиче Нора. Нора, че искам да ти пожелая една изключително година,
да продължаваш все така да израстваш като творец, като професионалист, да бъдеш все така добър приятел, все така позитивно усмихната и верни другари по пътя. Радвам се, че пътуваме заедно по пътя на Next TV. Така. Да, тук се коментира за това, че в крайна сметка Adrian е истинското име, да, но ние започваме да играем с Даран в крайна сметка. Това е неговото име. Сфери за новата година. Една огромна златна сфера, пълна с много-много така високи вибрации, които да ви помогнат да се осъзнаете в добрия смисъл на думата, да бъдете още по-отворени към света, да продължите да отваряте тази вълшебна вратичка на живота и да виждате все повече и повече от него. Това ви пожелавам, да бъдете здрави и щастливи и ви изпращаме ето една сфера, специално за всички, които я поискаха, от сърце обаче. Знаете, че сферите са вълшебни, защото винаги излизат от сърцата на тези, които ги правят. Чудесно, имаме си нова игра. Благодаря на всички, които гласуваха в форма, коя игра да играе Норчето. След точно 2-3 минутки, Норче, ако си готова, направо попривършвам аз следващите 2 минутки. Коя е музиката, която си пуснал? Тя не излиза ли на стрим отгоре? Не, нямам Now Playing, между другото. Робърт Коксън. Това е един страхотен композитор. Робърт Коксън. Може да чуете неговата музика. Тя е наистина вълшебна и така лечебна също. Ако ви е трудно, ако просто искате малко да повдигнете вибрациите си, да оставите стреса на страна или просто е така да помедитирате, може да си пуснете Робърт Коксън. Наистина уникален е. И аз се чудя коя ще бъде следващата игра след The Five Chords. Ако имате предложения, отправите ги на нашата Facebook страничка. Казахме ви, много скоро предстои сериозен апгрейд на нашата Twitch програма, на Twitch канала, на това, което правим в онлайн частта на Next TV. За това ще поговорим обаче скоро, когато му дойде времето, ще разберете какви са тези промени, ще има страхотни изненади. Ще ви чакаме този петък в първото издание на Next TV за тази година, приятели. Подготвили сме много изненади. Ще направим преглед на игрите от 2016. Ще започнем една нова поредица за феновете на Star Wars. Ще имаме страхотни гости. Илия Темелков от HiCom ще дойде да разкаже за хай-тек изложението в Лас Вегас. Ще имаме Алекс Пи, ще ни бъде на гости. Ще говорим за един страхотен български филм. Ще покажем една нова игра българска в Kickstarter, ще имаме гости в eSport зоната и ще ни бъде хубаво, и ще ни бъде много готино, както всеки петък, нали така. Подготвяме се и за Gaming Nights, разбира се, следващата неделя, където ще бъде изключително вълнуващо. Следете страничката на Gaming Nights, за да разберете какво ви очаква тогава. И така, приятели, първият стрим за 2016, очаквайте съвсем скоро новото предаване, което ще правя тук в канала, Нощта на ужасите. Ще споделя повече за това следващия път. Много бързо и неусетно някак минаха последните 3 часа. Благодаря ви, че бяхме заедно. Споделените мигове са наистина най-прекрасното нещо, което може да ми се случи поне на мен в средата на седмицата. Средата ми е глътка въздух. Е така, винаги го казвам и го повтарям. Хубаво време, в което да се почувствам сред приятели, да се почувствам добре сред вас. Толкова е хубаво. Макар че не ви виждам в момента, думичките, които пишете тук в чата, означават много за мен. Роро, имаш ли интерес да разцъкаш Until Dawn? Леле. Всъщност, доста играх Until Dawn по празниците и наистина я запазих, за да изиграя пред вас някой път, но за целта ще ми трябва PlayStation и помощта на Слави, който да ми покаже как мога да стримвам на PlayStation, така че и това може да се случи. Бих направил един Until Dawn маратон някой уикенд. Бих поиграл играта поне 8-9-10 часа, докато не я превъртя, за да знам, че тя е доста дългичка. И така, приятели, оставам сега, освобождавам зоната, защото е време за чай.
с мед или без мед, с захар или без, чая е на норчето. Това означава, че ще е ароматен и много, много топъл. Като сърцето на Нора. Тя има топло сърце. Благодаря ви, приятели, още веднъж. Ще се видим в петък. До скоро.